Биофидбек или биологична обратна връзка е метод за саморегулация на процесите в тялото. Историята на биофидбек методите е много дълга. Тя датира от хилядолетия, но с времето науката подбира някои от тях и показва, че те са ефективни. Крайната цел на биофидбек или прилагането на биофидбек методите е човек да придобие способност да контролира процеси, които се случват в нашето тяло с цел поддържане на здравето или лечение на различни нарушения. Разликата с обикновеното и обичайното учене се състои в това, че процесите, които се научаваме да контролираме, са безсъзнателни, т.е. случват се без участието на нашето съзнание и затова са ни необходими сензори, които да регистрират тези сигнали вътре в нашето тяло. Сигналите, които излъчва тялото, се регистрират с сензори и сигналите се преобразуват чрез хардуер и се изпращат в компютъра и се визуализират на човека, от когото са регистрирани. Първата стъпка, когато човек види сигнала, който се отвежда от него, е осъзнаване, че това въобще се случва в него. Следващата стъпка е, когато спонтанно успее да постигне успех или желаната цел, системата възнаграждава човека, а всеки процес, който се възнаграждава, се усилва и запаметява. Това е така нареченото инструментално учене, което винаги задължително минава през процес на възнаграждение. Човешката психика има една уникална способност. Когато наблюдава кой да е процес вътре в собственото си тяло или в собствената си психика, този процес се актуализира и трансформира. Процесите, които се регистрират при биофидбек методите, могат да бъдат най-различни. От автономни процеси, свързани да речем с сърдечната дейност, дихателна дейност, но може да бъдат и процеси свързани с дейността на мозъка, да речем. Фидбек методите намират широко приложение в съвременното общество, от управление на стрес, да речем, за да може да се научим да контролираме стрес реакциите. Може да намери приложение и при домашна употреба, да речем, за проста релаксация. Може да се използва и от терапевти с цел да се повлияят симптомите на различни нарушения. Биофидбек методите се използват за повлияване на най-различни нарушения. Например, от групата на психосоматичните нарушения. Да речем сърдечно-съдови нарушения, като хипертония, аритмии или повишен риск от инфаркт или инсулт. Могат да повлияват и разстройства в храносмилателната система. Да речем, може да появата на колити, гастрити, автоимунни заболявания също може да повлиява, дори и диабет. Друга група нарушения, които успешно се повлияват днес с биофидбек методите, това са от групата на неврозите. Да речем страхови разстройства, панични атаки или много високо ниво на тревожност. Включително и от спектъра на функционалните нарушения на мозък, каквито са, да речем, хиперактивност и дефицит на вниманието, зависимости или депресия и много други. Биофидбек методите могат да бъдат използвани при развитието на децата. Да речем, при повишаване на тяхната концентрация и внимание, когато имат трудности в обучението, използват се най-различни подходи за разрешаването на тези проблеми и се използват различни видове биофидбек. Методът е широко приложим от много хора, като можем да го използваме в домашни условия или на работното място, или да бъде използван от професионалисти, терапевти, да речем при психотерапия, в логопедичната работа или дори в медицината.